Да имаш домашен любимец е прекрасно. Независимо какво животинче имаш, ти го обичаш, то те обича и се чувствате добре заедно. Само че да си стопанин на домашен любимец е не само игра, но и голяма отговорност. Точно за това в този видеоурок ще си говорим с теб за отговорността към един от най-често срещаните и обичани домашни любимци – кучето. Няма никаква нужда да ти казвам колко пухкави и сладки са кученцата, когато са малки. Те са като кюфтенца, те са фантастични. Също като теб, те растат, боледуват, имат свои нужди, характер и навици. За разлика от теб обаче, кучетата не могат да говорят, за да ти кажат какво искат. Няма как и твоето куче да те разбере, като му кажеш, че ти се спи или ти си играе на компютъра. Той иска да си играе с теб, иска да му дадеш храна или просто иска да го изведеш на разходка. Понякога, докато е малко, кучето може да обърне цялата ти стая, къща и семейство нагоре с краката. Може да прави поразии, когато порасне, ако не го възпиташ или тренираш. С две думи, кучетата не са само за показване пред приятелите, за гушкане и за игра. Кучето не е плюшена играчка. Кучето е чувствително живо същество и има нужда от внимание и от правилна и постоянна грижа. Също като теб. Той е нещо повече от приятел, той е част от твоето семейство. Ако и ти искаш да си вземеш кученце, има два варианта. Единият е да си го купиш, а другият да го осиновиш. Породистите кученца, които се продават, не са по-умни, по-добри или по-здрави от кученцата, които са останали без дом и живеят в приют. Вместо да купуваш кученце, можеш да осиновиш куче от приют, което има нужда от твоята помощ и обич. Така ще получиш верен приятел, който цял живот ще ти бъде благодарен. Но ако все пак решиш да закупиш кученце, ето какво трябва да знаеш. Първо, куче се купува от развъдник. Това е специално място, където малките кученца се гледат заедно с техните майки. Кученцата са спокойни, здрави и щастливи, защото имат място за игра и за разходка, а за тях се грижи ветеринар. Кученце не се купува от нечия къща или апартамент, или пък от автомобил на улицата. Второ, кученцето трябва да е поне на 2 месеца. Малките кученца, също като малките деца, се нуждаят от своите майки и не могат без тях. Ако е отделено твърде рано от майка си, кученцето ще бъде уплашено самотно, а почти сигурно и болно. Трето, кученцето задължително трябва да има поставен микрочип. Той е голям, колкото оризово срънце, не можеш да го видиш, но ветеринарият може да го намери със специално устройство. Микрочипът съдържа уникален код, чрез който кучето може да бъде разпознато, ако се загуби, и ще могат да ти го върнат. Важно е да знаеш и че кученцата също трябва да имат паспорт. Точно като теб. Там има снимка на кучето, пише кога и къде е родено, какъв е номера на микрочипа му, какви ваксини има и кой му е стопанин. С този паспорт кучето може да пътува с теб на екскурзии в чужбина. Когато купуваш кученце, продавачът трябва да ти покаже паспорта му. Така ще знаеш, че кученцето е минало преглед при ветеринар и че са се погрижили за него. Ако продавачът не покаже паспорта, не му се доверявай. И накрая, ако купуваш кученце, помни, че трябва да получиш документ, точно както ти дават документ за всяка покупка в магазина. Ако продавачът не издава документ за кученцето, който да доказва, че си го купил от него, например договор, това е незаконно. Не купувай кученце от незаконен продавач. А след като вече имаш куче, трябва да знаеш как да бъдеш отговорен стопанин. Най-напред, кучето трябва да се извежда на разходка поне 2 пъти на ден. В противен случай може да направи беля у дома или да се стиска, което е вредно за неговото здраве. Освен това, кучето трябва да се води на ветеринарен лекар поне веднъж всяка година, дори да е здраво. Напомням ти, че твоя приятел не може да говори, когато се чувства зле, и само докторът може да разбере какво му има. При най-малкото съмнение, че кученцето не се чувства добре, го заведи при ветеринар. Всяка година на кученцата трябва да се поставят и задължителни ваксини срещу болести, които са опасни и за тях, и за хората, например срещу бяс. Освен това, те трябва редовно да приемат лекарства срещу вътрешни и външни паразити, които също са опасни за хората. И да знаеш, че кученцата не трябва да се къпят всеки ден, дори напротив, честото къпане е вредно за тях. В козината на твоето куче има важни за здравето му вещества, които водата отмива, и то може да се разболее, ако го къпеш често. Къпи го само веднъж на сезон и само със специален кучешки шампуан. През останалото време само му измивай лапите след разходка, за да не внася микроби от улицата в къщи. И нещо много важно. Знам, че искаш да правиш кучето си щастливо и да му даваш всякакви вкусотии от масата, но то трябва да яде само кучешка храна.
Ако му даваш храна от масата, го учиш на лоши навици. А и храната, която ядеш ти, включително кокали, е неподходяща и даже опасна за твоето куче. Така че колкото и жално да те гледа и да ти скимти нетърпеливо, не му давай от твоята храна. Давай си му от неговата, и то в премерени дози, защото иначе ще преяде и това също е опасно. Храната не е щастие, тя е само гориво за игри. Помни, че кучето е най-добрият приятел на човека и то обича своя стопанин, независимо дали стопанинът му е богат или беден, щастлив или нещастен, здрав или болен. Такова същество заслужава цялата любов, грижа, време и внимание, които можеш да му дадеш. А то ще ти се отблагодари с безрезервна обич и приятелство.